Здравейте всички! Сега ще разгледаме едно пияно, само че искам... Добре, така сме почнали, нека да видим какви са настройките. Натиск и другото не мога да кажа какво е точно. Show Labels, Vibrate, да вибрират, което е гадно. Outplay, Note Outside, Disable, това е когато се учите уж да плейвате. Drum Pads, Support, така нататък. Всъщност тук няма само пиано, но първо ще започнем с пианото. И имаме два режима, само да проверя дали е усилено, за да може да чувате. Това всъщност е... Може да сменяме инструмента, това беше синтезатора последното, нека да пуснем пианото. Хайде де. То зарежда най-бавно от всичките инструменти за пиано. И любимото ми. Всеки е гледал Том и Джери. И така нататък. Друг, имаме музикална кутия, орган. Това последното всъщност не му знам името. Няма да ги пускам всичките, само... Представете това да го пуснете в 3 часа сутринта на някого. Има и двоен режим. Съжалявам, че клипа е обърнат, но за съжаление не може да го завъртя. Или ще опитам после. Така, какво друго има? Нотите... Всъщност тук се учите да свирите. Пускате си песен от телефона, ако имате нещо подходящо и се срещате. Това е по-интересно. Бе. Имаме джаз, денс. И къде отиде денс, не? Джаз. Всъщност остават си хип-хоп. Нека видим. Разбрахме. Beats параметър. Може да сменяме... Добре, нека да видим после. Може да опускате да свири само. Всякакви ритми и рок. Което няма май особена разлика, но няма друго какво да видим. Видяхте настройките, програмата се казва Perfect Piano. Благодаря, че гледахте клипа, очаквайте.